Госпожо председател, дебатът за състоянието на кримските татари е изключително навременен, а резолюцията открито представя дискриминационните действия срещу населението на полуостров Крим. Властите на полуострова продължават с прилагането на репресивни мерки срещу населението, включително произволни арести и забрана за пътуване. През изминалите дни Министерството на правосъдието забрани на практика представителния орган на татарите Меджлиса, чиято дейност бе абсурдно определена като екстремистка, а лидерите на общността Рефат Чубаров и Мустафа Джемилев продължават да живеят в изгнание, със забрана да влизат на територията на полуострова. Тези събития отприщиха поредната вълна от недоволство към управляващото правителство в Крим и международната общност не може да бъде безучастна. В противен случай ще останем наблюдатели и пасивни участници в системното нарушаване на човешките права в региона. Ето защо призовавам всички страни, управляващи на Кримския полуостров, незабавно да преустановят всякакви практики на репресии срещу цивилното население. Кримските татари са неизменна част от населението на Крим и тяхното културно наследство трябва да се уважава.